Цари Мали град е исторически комплекс, намиращ се в село Белчин, на 53 км от София и само на 15 от Самоков. Още преди да сте стигнали до комплекса, на паркинга ви посреща един мил човечец, който набързо ви обяснява как стоят нещата, откъде можете да минете и така нататък. Той ни препоръча първо да отидем да посетим храма Света Петка, който се намира доста близко до самия комплекс. Още щом пристигнете пред комплекса, пред вас се отваря една изключителна гледка към селото. До комплекса можете да стигнете по три начина. Екопътека, която минава по заобиколен път през гората. Можете да стигнете също и по един доста стръмен път. Най-удобният начин за стигане е лифта, който бързо и лесно ви изкачва догоре. Ние избрахме екопътеката, защото не ни се изкачваше толкова стръмен път, а лифта не работеше. Щом изкачите екопътеката, първо ви посреща атракционния парк на комплекса, който главно е направен за по-малките деца. Изцяло въжен парк с най-различни атракциони. Какво посетихме ние в атракционния парк, ще видите по-нататък в видеото. След като наближихме входа, просто нямаше начин да пропусна гледката от високо. Разбира се, няма как да пропуснат групата дечица, които смущаваха цялата обстановка със своите красици и викове, но въпреки всичко успяхме да се насладим на разходката. Самия комплекс отвътре е направен като мини малко градче, мога да кажа, което е осеяно с пейки и фонтани, на които можете да си почивате след разглеждането на експонатите в музея. Музейната част на комплекса е разделена на два отдела. Праисторическа част, започваща от каменната ера, и средновековна част, започваща с облеклото на войниците до начина на живот на хората и техните къщи по онова време. Разбира се, няма как да пропусна да не ви покажа и една забавна част от разходката ни, свързана с една тоалетна.
Както знаете, сестра ми е доста артистично дете и веднага влезе в ролята на мъченик. След като излязохме от комплекса, решихме да се разходим в атракционната част на парка, където видяхме, че там се предлагат кратки разходки с коне и решихме да пробваме. Препоръчвам ви да отидете и да посетите това място, за да се разходите сред една прекрасна природа и да се заредите с много енергия. Поне на мен така ми подейства. Не се притеснявайте, не съм заснел и не съм ви показал всичко, за да можете да отидете и да разгледате нещо ново.